Здравейте! Ние сме екипа на филма Бежанката. И сега ще ви кажем защо обичаме Варна. Ние обичам Варна. Защото има много места за отдих. Туду! Защото преоткрих детското в себе си. Защото тук преобладава спокойния живот. Да. Защото тук може да наемете кола и да се разходите и забележително. Защото любовта е навсякъде. Защото тук питаем вията ни изкуство. Защото тук се провежда фестивалът за детско медийно изкуство Арлекин. Защото държата спъхва с вековна история и тук се намира най-старото злато в света.